За 83-та поредна вечер протестиращи се събраха край Министерски съвет в София и продължиха да настояват за оставките на правителството и главния прокурор, машинно гласуване и честни избори. Този път недоволстващите поискаха от поста да се оттегли и заместник-председателят на Народното събрание Валери Симеонов. Демонстрантите се събраха на триъгълника на властта и блокираха движението по булевард Цар Освободител. Малко след 21 часа те се отправиха на традиционното си шествие към Орлов мост.